за да разберете колко много работа е свършена от Министерството на регионалното развитие и благоустройството като партньори на общините, позволете ми да споделя няколко цифри, които сами по себе си говорят. От приложение 3, което вече неговата прогнозна стойност на вашите проекти е над 7 милиарда лева, и ви уверявам, тези средства са средства за една оперативна програма, за управлението на оперативна програма, а при нас в Министерството се управляват от един отдел от 10 човека. Но правиме всичко възможно, така че към момента от постъпили 2170 проектни предложения с съответната документация, ние имаме сключени споразумения с вас 1625. Тоест това е над 75% от постъпилите заявления. Независимо от това, че, както каза и министър Петкова, през тази година имаше няколко пъти промени в приложение 3, и вие сами знаете, че с вас сме сключвали анекси към вече сключени споразумения. Повярвайте, анекса, независимо кой параметър вие сте променили в приложение 3, е почти равностоен на гледане на ново заявление, защото ние гледаме отново всичките параметри, за да може да сключим и анекса. Да, трудно се справяме с обема работа, но мисля, че се справяме добре, за да може да работите вие спокойно. Към момента имаме и извършени плащания, независимо дали били авансови или междинни плащания, за 240 милиона лева, което е значително обработена база данни, информация подадена от вас, само за последните месец и половина. Защото вие започнахте да отчитате изпълнение на тези проекти едва в края на летния сезон.